Здравейте, приятели! Нова година, ново видео. Тази година реших да започна с едни малко по-различни видеа. Тъй като в живота ми съм доста свързана с науката, чета статии и проучвания доста редовно, реших да направя такива видеа, свързани с научната страна на храненето и фитнеса. Като първото от тях ще е за соята. Реших да говоря за соята, защото тя е толкова контравършъл тема, колкото е глутена. Хората избягват соя по куп причини, за които ще говорим сега и ще си поговорим има ли смисъл да я избягвате и вие. Соята, да започнем с това, е прекрасен продукт, който може да се използва като заместител на месото, ако сте вегетарианец или веган. Има високо съдържание на протеини и ниско съдържание на холестерол. Тоест, точно това, което търсим. Защо обаче хората я избягват толкова? Соята, освен протеините и липидите, мазнините си, съдържа и молекули наречени изофлавони. Изофлавоните, или така наречените фитоестрогени, са подобни на нашия хормон естроген, който се синтезира както от жени, така и от мъже. Не сме единствените. Фитоестрогените се свързват с рецепторите алфа и бета на естрогена, т.е. с двата рецептора, с които се свързва естрогена, но с много по-малък афинитет. Което означава, ако имаме нормални нива на естрогени в тялото си, изофлавоните няма да се свържат с тях, т.е. той ще ги изпревари. Ако обаче, както например при менопауза, имаме намалени нива на хормони и на естрогени в тялото си, изофлавоните се свързват благоприятно с тези рецептори и могат да, доказано е вече, че могат да облегчат симптомите на менопауза. Другото нещо, което притеснява жените, е рака на гърдата. Ако консумирам допълнително естроген, това няма ли да увеличи възможността или риска да се развие рак на гърдата? Мога да ви кажа с радост, че не е така. Всъщност, проучванията показват, че напротив, соята има по-скоро протективен ефект върху развитието на рак на гърдата и особено това е доказано при жени, които вече имат рак на гърда и са в ремисия. Тези, които консумират соя, са много по-малко, с около 30% по-малък шанс да имат рецидив на рак на гърдата, отколкото тези, които не консумират. Това е един процент, който изобщо не е за пренебрегване. При подрастващи момичета е показано, че соята може да намали риска за в бъдеще от развитие на рак на гърдата. Така че, жени, нямаме причина да избягваме соята. Казано е вече, че соята не пречи по никакъв начин на щитовидните хормони, на тяхното образуване. От друга страна, да говорим за мъжете, които избягват соята, защото по същата логика. Не искат да ядат естрогени, защото това ще ги феминизира. Ще им пораснат гърдите, ще станат по-слаби, няма да имат мускули и така нататък. Да, но не. Няма никакви доказателства, даже напротив, че соята и фитоестрогените в соята влияят по този начин на мъжкото тяло. Напротив, мъжете, вие си синтезирате така или иначе естроген, т.е. естрогена, който имате в тялото си, е напълно достатъчен да се свърже с рецепторите и соята да не влияе по никакъв начин на хормоналния баланс на тялото. От друга страна обаче е прекрасен заместител, както вече казах, на whey протеините, които са най-използваните протеини в момента. Ако имате проблем с whey протеини и не искате да взимате такъв, соевия протеин е добър заместител. От гледна точка на рака на простатата, който също се спекулира заедно с рака на гърдата, за жалост за сега нямаме твърди доказателства, че соята има протективен ефект срещу рака на простатата. Рака на гърдата и рака на простатата се свързват, защото е наблюдавано, че при източните култури, които консумират много по-голямо количество соя, отколкото ние, има доста по-малък процент на заболели от рак на гърда и рак на простатата. За жалост, рака на простатата все още имаме нужда от проучвания, за да докажем дали наистина имаме протективен ефект на соята. Но, спирам да приказвам, за да не ви отекчавам. Като заключение бих казала, че соята е един прекрасен продукт, който нямаме причини да избягваме в умерени количества, разбира се. Това е един прекрасен начин да имате балансирана диета и да си набавяте полезни вещества. Благодаря ви, че бяхте с мен до края. Ако ви е харесало видеото, ще се радвам да оставите лайк, да го
да напишете коментар и да се абонирате. И ще се видим следващия път с подобно видео. Чао!